От стенограмата е видно, че в разговорите са участвали още Мартин Димитров, Петър Славов, Антоанета Цонева, Светослав Малинов, Гроздан Караджов, Иван Бедров, Константин Павлов Комитата, Нойзи Магдалена Малеева, Велислав Минеков, Емил Мачиков и Александрина Пендачанска. Срещата се е състояла на 28 юли миналата година и на нея се обсъжда нов политически проект и президентска номинация на десницата. Става ясно още, че се планират и целенасочени медийни атаки срещу главния прокурор Сотир Цацаров. От ПИК публикуват отказ от стенограмата и уточняват, че целият текст се пази в редакцията на агенцията. Христо Иванов. Това е неформална среща, която да остане между присъстващите. Иван Иванов. На Боровец се събрахме хора, които смятаме, че сегашното управление е ремейк на предишно управление. И през граждански дискурси с хора авторитети плюс представители на гражданския съвет плюс депутати от ДСБ да очертаем рамките на един възможен гражданско-политически субект. Резултатът е Facebook група Argo. Стояна Георгиева. Групата е за нов проект, различен от ГЕРБ и опозиция на ГЕРБ. Въпрос преди президентските избори или след тях, да се очертае и покаже ли инициативата или това да стане с парламентарните избори. Иво Прокопиев. Източникът на доверие могат да бъдат само персоналните биографии на хората, които с имената си могат да застанат за такъв формат. Основната единица, създаваща ценност в обществото, е фирмата и предприемача. Трайчо Трайков. Искам да допълня за сложния геополитически контекст, в който се развиват процесите в България. Те не се забързаха, не се динамизираха, но геополитическия контекст стана много по-сложен, на квадрат. Събитията в Турция и сближаването и с Русия. Иво Прокопиев. Трябва да бъдем реално дългосрочни. За 5, 7, 9 години на